Какво? И да фуя. Да, да фуя. Аз съм покемон маняк. Та, сега ще отиваме в покемарта и ще продадеме... предполагам... златно топче за 5000. Ей, имаме 5000 поке, motherfucking кинти, но някак си изхабваме тук, защото просто няма е. Няма си изхабваме тук. Да, сега... ето буклук още не се е мръдна от къщата, затова трябва да ходим нагоре. Да минеме рода 24, отиваме тук, вземе... това май беше рор или тиф. Атракт. Тук също има много добри покемони, които могат да вдигнат левела. I'm over here. Тук намерих Peach Berry, Peach Berry. PGG Berry. PGG Berry. Тук ще направя така и кой покемон имам селектиран. Fly, значи Fly. Стига за Fly 22. Ще дигам малко водно лайно, защото е изостава на левел. Хайкър, Фрик Калерън, изпраща Мачоп. Мачоп е Бокук, правим един воден пулс и умира на копеле. Не, не умира, остана дришка. Хубаво. Правим байт и умира вече. Да, изпраща Джиодо. Джиодо ще го критнем от един път. Защото Джиодо е изцяло... Рок граунд покемон, а те са много слаби срещу водните. За тоя буклук ще ми изпрати ратата. Ратата е смешна. Ратата. Не, не исках да използвам сплаш. Използвах сплаш. Това ратата беше някаква мишка, нали? Да, или лава мишка. И е рат мишка, сес. И верно ли бе? Логика. Лайк, ако май знаеш английски. Логика на купон. Спирал, спирал, умираш от Бокук. Ма, той не се казва, че да сутрета. Джорджанов от това. Та бест. Хайкър изпраща Оникс. Оникс много добър такова граунд покемон. Ако намерите Оникс, препоръчвам ви го много, защото е много добър. Горещо им го препоръчваш. Горещо вътре сухо. Целия покемон вътре сухо. Целия вътре вътре пок, целия вътре бок. Добре, той има Слоупок. Слоупок, един от най-тъпите покемони на света. Изобщо не го препоръчвам. Това безполезно животно да умре в кофи. Смешен Бокук. Макар че е много добър танк, има много кръв, изобщо ви го препоръчвам, защото е адски тапанат. Тук е, тук е, сега игра на Дота и някакъв се пише Калгон. Някакъв руснак. Калгон. Калгон, човек. Използваме воден пул срещу Нидаран мъжко. Дъбъл кик. О, браво е. Много силно. Сега използваме един байт. Не умре. Пойзено е! Как ще пойзенеш воден тип, бе? Сега Нидоран. А ние се бихме срещу Нидорино, сега това е Нидоран. Ху? No, what the fuck? Ударени сме от Poison. Пребихме яйта, сега ще трябва да си хилнеме покемена. Антидот, антидот, окей, имам антидот. Така, окей. Една полшенка ще му дадем. На воден пуп. Ара още една, защото трябва да си изхават по-ушенките. Сто бихме ли се? Да, бихме се сто, значи е сто, колко не сме се били. Уау, телефона ми показва, че е 6 часа. Как? Браво, си турчи. Пак се паднах сто Калгон. Geodude, значи Geodude. Не мисля си един Geodude, честно ми кажа, Geodude. Ако намеря Onix ще си го взема, обаче Geodude не. И аз знам откъде си взема Onix. Кога ще живее по-дълго с пералня? Окей.
Мачоп. И предполагам, че воден пулп ще дигна ниво. Да, е го 23-то. Окей. И е време да помогнем и на Спирал малко да дигне. А, на Фирал. Флай. Сено. Ела на тука, бе. Полза. Така. Спраща ратата. Така. Quick Attack, естествено. Пек. Сега Екенс. Екенс смешен покемон. Горе-долу. Ще го граунеме малко, за да не направи толкова демидж. И сега Фюри атака. Още един път. Не, аре стига, бе. Не знам, ще го мина с пръсилт. Окей. Добре, сега може да вземе покебола. Това е TM, нещо си там, Secret Power. Това не знам на кой да го научим. Кой да накараме да го научи. Това е нормал тип движение, 70 power. Не е кефи много, но полезно. Тук може да намерите Орденбери. Събиеме сега Столбокук и ста горе. И ще ходим до Бил, ще вземем тикет до SSN. Това е един кораб, който... Ще излеземе милионери от него, защото ще се биме с много треньори, много пари ще вземем от там, ще си намерим и Great Ball. Абе, няма да спойвам за сега. Critical Hit, браво. И само се бие Еста. Фиро дига ниво. Одиш. Смешен покемон. One Shot Kill. PG, значи... Пиджито, куйка так, умри, бе. Ево, 23 XP. Аре, така, крита ме и лодиш още един път. Окей. Okay. Е, така, просто ще спидвам битките, защото знам, че може да не се ви интересни много. Блънк бери. Не смятам да използвам никакви берита. Добре, както и да е, като влезете тук и виждате Клафери, това всъщност не е Клафери, това е Бил. Той се е направил на покемон през някаква вълшебна машина. Ще ви пита да го помогнете, да му помогнете да стане отново човек. Ще влезе в машината, отидете тук до компютъра, цъкате на него и активирате телепортера и тук лап, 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 лап. Някакви такива. Сега тук ще излезне тоя Бокук. Его. Ще стане, сега ще говорим. Да, браво на тебе, ти си много печен, затова ще ти дам почивка на Хавайта. Заповядай, да, окей. Okay. По-нататък ще ни е полезен Бил за друго нещо, но за сега, да. Добре. Сега, що сме пребили всеки тук? Ще ходим отдолу, всъщност малко по-бързо. И ще хил на покемоните. Тен-тен-тарадън. Окей. Ще си сложа като... Първи покемон Лайновос отново. Сега къде беше това Кук? Така ще с полицая. Да, ето полицая вече се отместил, мога да влеземе вътре. Няма смисъл говорим с тея. Те ще ни кажа, че някой ме откраднал TM движението там, какво беше, забрави го, да. Та някакъв Букук от Team Ракета. Ще го спиднеме. Мачоп. Метал Кла. Почти го критнахме. Добре, пропусна ни атаката. Нищо, сега ще го убием. Дай го. Сега ще използва Драузи. Драузи е още един добър Psychic тип покемон.
Който почти... О, той е дисейбнал на Metal Cloud и сега ще умре от скрач. Да. Яко. 370 XP. Не е лошо. Република, но то взехме 544 Poké Кинти. Добре, ще върна TM-а и взехме TM28. Това какво беше TM28? TM28 Dig. Дик е много полезен TM. Добре, сега отиваме надолу. Ако искате между другото да си фанете Мяут, можете от тук да си фанете. И ако искате да си прекръсите покемоните, е там има един пич, дет мога да ви смени името на покемона. Просто трябва да влезете и да му кажете, той ще го смени. Сега това момиченце тук търси Нидоран и ще ви даде Абе, да, оня лилавия покемон за оня синия. Ако искате, смисъл... Да имате Нидоран. Менкайте с Нидорин, но тапа е обратното, тя търси... Не, всъщност... Та, нищо не прави. Е, тук има още треньори, но преди това искам се кача нагоре и да видя, тук имаше нещо, да. Стратосбери. Тук има един бък кетчер, който ще фаст форвард на така битките. Той е Уидъл. Тук знаете процедурата Ember. One shot kill. Не бе. И почти Лайно въздигна 28 ниво. А не помна дали то тук имаше Squirtle или Bulbasaur, май беше Squirtle. Да, Squirtle, не ще бием Squirtle. С Mega Kick. Да, One Shot Kill. И почти дигна левел Лайно въз. Excuse me, добре, браво на excuse me. Има ратата. И его 28 ниво Лайновоз. Пикачу. А, Пикачу ли спраш? Окей. Аре, изпратиме Waterpoop, да дигне малко ниво. То не че ще дигне някакво голямо ниво, ама все пак. Малко XP. Добре, сега ще сложиме Waterpoop на първи ни покемон, топ бък кетчър. Той ще има Butterfree. Значи Butterfree тук, ако нямате добър покемон с добър левел, ще ви отнеме адски дълго време да биете. И това ви го гарантирам. Затова сега ще използвам байт и ще се надявам да критна. Не, нищо не прави. Обаче флинчина, в смисъл спъна се и ще използвам воден пулс, за да видя дали това ще направи нещо, дано да направи. Почти Sleeping Powder. Е за това говоря, че Butterfree просто ще ви преспива и преспива и ще ви конфюзне даже. Просто тази битка е адски досадна. Само се надявам. Оф, да, ако не сте такова. Стън спор, еми да. Може да видите какъв бокук е Butterfree. Аре, Water Pulse. Спри се удараш сам бе, човек. Та няма никакви реални добри движения този Butterfree поне. 600 нещо XP, окей. 685. Никакви реални добри движения няма, обаче... Горе-долу. Целта му е да се самоубиете. Тук Berry Punch, няма да си използвам повършенките. Present Berry. Instant Berry. Никаква ли Berry не хилва? Paralyze. Ще използвам един Paralyze Heal. Една супер повършенка.
Така. Събиваме стел. Пиджи. Така. Спамяме байт. Гъс нищо няма не направи, макар че направи критикъл. Куйка така хубаво. Още едно пиджи. Макар че тук най-добре ще е Пикачу. Няма да го изпращам Пикачу, разбира се, куйка так. Още едно пиджи. Сенд атак, това е адски досадното, ще използваме такъл, да, ама ще пропуснем, защото продължава да спами сенд атак, то... Ето. Окей, предполагам, че Waterproof ще дигне ниво тука. Сен Спиро, ще ръка Сенширо. Воден пулс. One shot kill. Ратакейт. Да, ще дигнем ниво. И да, 24-то ниво за Waterproof. Добре. Сега ще смениме покемоните, ще сложим Пикачу отпреде. Обичам просто е така си менка покемоните, да си ги държа на приблизително добро ниво. Освен стартера ми. Стартера ми обичам да го държа примерно 5 левела над тях и такива работи. Иначе мога да говорим с тези пичове тук и непълно... Той ще ни кажа някакви добри типове, някакви добри съвети за покемони. Та ще ни даде VS Seeker. Това е също като за намирането на треньори. Та, ако отидеме тука. И ако не сте си взели Magikarp и ако не сте се занимавате с Magikarp като воден покемон, мога да говорите с то Fisherman, да му кажете, че обичате да ловите риба, той ще даде Old Rod, стара въдица. И какво мога да направите с тази въдица е да ловите водни покемони. Така, ще влезем в покемарта за малко. Ще си купиме... О, имаме 13к, ще си купиме малко Paradise Hill, защото имаме 3, ще си купиме към 9. Окей, супер Potion Key. Защо не спестявам тук? Имаме 11к. Ще излезем малко по-богати от кораба, но айде. 5... Е така, примерно още 4 да добавим, да имаме 10. Закръглиме на 10 репела. И... Предполагам малко антидот. Примерно 8. О, нямаме Awakenings. За какво нямахме Awakenings? 6 Awakenings ще си вземе. Добре, аз не обичам да носа много пари в мен. Аз обичам си ги хаба, защото... Парите в тайра няма да са ви на нулата. И сега ще ви демонстрирам как работи въдицата. Отивате тук. Трябва да намерите къде е въдицата. Ея, цъкате use. Метате, чакате.